скъп ли е според вас или евтин първи учебен ден за родители и за ученици? Значи от много дълги години съм ученик и вече нямам никакви наблюдения, но като гледам цените по магазините, в книжарниците, като знам какво трябва да се облека, как трябва да се облече ученика, че трябва да има раница, пособия, мисля, че ще излезе скъпичко. Първоначалните разходи за консумативи, фломастри, моливи, скици, цветя си порядъка на, да не излъжаме, 100-150 лева. При заплата 450 лева, мисля, че това е непосилно за един родител на местно ниво. Ами зависи. За някой е скъп, за други е евтин. Всичко е скъпо. Абсолютно. Абсолютно, като почнем облекло, екипировки, учебници, учебни помагала. Естествено, че е скъпо. Зависи от това какво ще купат. Ако купат нещо евтино, ще е по-евтино. Ако купат нещо по-скъпо, всичко зависи от парите. Все пак от 8 до 12 клас си купуваш само учебниците и дрехите, трябват и обувки, и тетрадки, и какво ли още не. И не излиза много евтин. Смятам, че има в момента в хората пари, така че би трябвало да не е проблем. Зависи какви са родителите. За обикновените хора е скъп, защото това е един празник за децата, за да го облечеш, да му закупиш, нали, тетрадчици, такива работи, с сума, която не всеки може да си позволи. А децата са еднакви и би трябвало да се отнасяме към техните желания, към техните мечти еднакво, нали, и те да се представят хубаво облечени, да отидат на празника с удоволствие.